Както вече беше споменато, това е кръгла маса. Разбира се, кръглата маса може да бъде по-сериозно научена, така да се каже, с някакви концепции, някакви сериозно съдържателно определени теми и автори, но ние решихме да бъде по-агресивно, по-човешко, по-интимно. И разбира се, когато се прави такова нещо, винаги има някаква организация, някаква структура и за това така поканихме отделни хора, които се добраха, до други, които търсихме, не можахме да ги намерим, нещо да се случи. Така че имаме няколко души така написали по някакви групи. Кръглата маса да бъде отворена, всеки един от присъстващите, щом пожелая, може да вземе думата, да говори, да изкаже своето мнение, своят, така за върховично да представи своят прочит, да сподели това, което е Иван Теофилов за него като поет, като човек, като грамофон, като преводач. Така че аз сега ще прочета наведнъж как ми видите, които вас, как присъстващите са писали за Иван Теофилов. За Иван Теофилов винаги може да пише, ще се пише за ръка. Това е моето споделяне. Кратичко. И претендира за липните организации и конституализации, просто това е един по-специфичен дух текст, написан, но при всички случаи вие ще го разберете, и Иван ще го разберете, и да сме една дълбока почта, една голяма реч. Този текст съм написал, когато създавам поезия. Думите не са мои, след малко ще се разбере, че на Иван Теофилов. И друг път, когато съм писал за Иван Теофилов, съм изтъкнал таланта му да улавя със сетивата си космическото дихание, от което се прониква битието, за да не бъде никога едно и също. И сега, четейки отново стиховете му, аз съм покорен от това, което постигат сетивата му, улавящи самия живот, едновременно умиротворен и в движение, пъстоцветен, наситен с красота, с меланхолия и мъдрост, преизпълнен с всичко, което е той сам по себе си. Иван Теофилов гледа, усеща и после видяното се превръща в чувство, съчетано с деликатния и преобразяващ помък на мисълта. Поетът търси и намира думите, за да ги запърка в химическия съд, където ще се превърнат в образи, мелодия, истина и ритъм. И като го чета, всеки път не спохожда от явлението, за което пише Бродски: ах, тази вечна сила на езика да внушава, ах, тази пословична способност на думите да се държат повече, отколкото действителността може да предложи. Ах, занаятът в целият му размах. Иван Теофилов гледа и се удивлява. Каквото да му предлага действителността, той ще добави към нейното съдържание едно друго, свое съдържание, и така светът става по-голям, учуден, възторжен или пък смутен, а друг път внезапно посветен, духът му, привлечен от действителността, излиза от мълчанието, за да се въплати в красотата на думите. Но Теофилов добре знае, че думите, освен красота, трябва да бъдат и точен превод на това, което се открива в неподвластната за окончателен прочит реалност. Той знае, че думите са по-скоро намек, едно докосване, скъсяващо разстоянието до реалното, без да го премахват напълно. Точно това го провокира и заради него той няма да отстъпи, обреква се да скъсява разстоянията. Докосването до нещата, до реалното, което го огражда от всички страни, е като магия, с което малкото и голямото, необичайното и обикновеното стават музика, красота и познание. За Иван Теофилов писането е заставане пред сфинксовите на Аза и лабиринта и в същото време е опит за освобождение, както и желание да изпитаме чувството за пълнота. Такова е писането на значимите творци, жадуващи за пълнота и смисъл и чувстващи, че животът и човекът са нещо повече от това, което се вижда. Такъв творец и Теофилов тръгва от факта на самото съществуване, с вихрушката на всичките превратности и вечното очудване от този факт. Тръгва и от подарената възможност да усетим плътно благодата, свежестта, пишността, очарованието на словото, на отделната дума. За него създаването на едно стихотворение е изтощително и страдано приключение, като потъване и излизане от хаоса. И това признание е истината за Теофилов и неговото творчество. Можем да го определим и с други думи,
но то наистина е преди всичко освобождение, излизане от хаоса и тържество на сетивата и чувствата, извисяване над потискащата недостатъчност, вълшебство и мигове на пълнота. Животът, както поетът го разбира, освен бреме, страдание и несигурност, дори безмислие, може да бъде и блестящ, за който го усеща. Колко пъти той го усещал така. И затова, след празнодумството на този свят, той е могъл да изговори дъха и жестовете на душата си. Стихотворенията му намират пролука към светлината и осъществяват своето вълшебно пътуване между скръпта и радостта към невъзможното. Тъкмо невъзможното е за Теофилов ориентир и хоризонт. Това е невъзможното в границите на реалното, на тази иманентност, на което той се противопоставя, за да я преосмисли с всеотдайност. Така той се доближава до невъзможното, до истинското в битието, в това битие, което поезията му спасява. Невъзможното го има и Теофил го открива с интуициите на просветления си дух. Паметта, голямата му култура, дарбата му да вижда невидяното от другите. Това са неговите средства. С безценната им помощ той сътворява друга реалност, в която бият пулсът на природата и пулсът на историята, както и пулсът на настоящето. Пилигрим, устремен към невъзможното, поетът е заслушан в музиката, идваща от местата, където, ако спомена Далчев, могъщо и безкрайно бие животът. И той го чува и звуците на друга музика, идваща от селенията на отдавнашното. И после другите му дават живот на отдавнашното, останало като археологическа руина, като здрашното аббатство в Лондон, като стаичките в къщата на Гьоте, или пък като старинен град, по чието улици и площади ги няма вече някогашните люди. Навсякъде, включително на словото на поети и мъдреци от далечни епохи, той чува гласът на преходното, т.е. на истинското. За Теофилов животът е пребогат на модалности, в които човешкият дух се въплащава, неизменно търсещ единство, хармония, истина и някакъв покой. В зноя на деня, отново след природата, той се пита дали е вникнал в безбройното или пък безбройното го осъзнава. В Микена или в Пловдив, в едно парижко кафене, сред светлината на двора си ергинци, където се отдава на щастливите си изгнания, навсякъде поетът се умява да разгради основите на болката и след мъждеещите очертания на духовните руини да събере останките на благородството. Така стихотворенията му изграждат триумфална арка на духовното, те са като венци на признателност пред живота и културата. Спасяващ издайническите видения на света, спасяващ себе си това, което може да бъде спасено, поезията му измисля въздух, в който да живее доброто и онези мигове, когато тържествуват истинското и доброто. С този въздух заживяват образите на един свят, в който всичко е същностно и така финно разположено на границата между мълчанието и видението. Човешката и творческата съдба на Иван Теофилов живеят с моралното и духовното. Живеят надалеч от каталога с безусловните модели на съществуване, с душевност, наранена от тревогата, но и с богатството на своите просветления, със сърце понасено издевателствата на хора и събития. Теофилов пише с думите на просветления хуманизъм. Този хуманизъм го откриваме и в инфинитив. Човече, помисли за своята предадена природа, да проговори нещо в теб, обмислено и нежно. Това достига подсеща за много от творбите му, които са точно незавидната участ на ординарния човек. С природата си на предаден и на самопредал се, той се е сринал до равнище, предполагащо само печални заключения. Обратното на тази природа е естеството на поезията и на нейния създател, избрал за вътрешно отечество истината и свободата. В стихотворението, посветено на Кавафис, Теофилов казва: да, много странно, как от този ред с търговските кантори в полумрака открил е път чиновникът поет към въжделената за нас Итака. Но странно е, че и той, въпреки преживяното, ще реализира успевно си към въжделеното, чийто глас нашепва нещо обмислено и нежно. Успял е заради невъзможното, напомнящо му винаги да търси въжделената Итака. Затова си мисля, че в творбите на Иван Теофилов ни карат да чувстваме по-силно трепетите на живота и смъртта,
тръпчиви, слънчеви и радостно сближени. А те ни карат да чувстваме, че би могло да се променим или поне да си припомним направеното вече от човека за човека. А сега ще позова и на още 3 стихотворения, в които поетът разкрива какво е поезията за него. Ако творчеството му представя като цяло същината на неговата етика и естетика, тук в тези 3 стихотворения той постига най-емблематичност и така убеждението му, представени под формата на чужди монолози, имат стойността на същностно признание за неговата собствена поезия. Първото стихотворение говори Ингрид Кристенсен. Говори всъщност, пак ще го изтъкна, самият Иван Теофилов. О, Господи, знам, че ще умра. Знам, че животът ми няма никакъв смисъл, но знам, че когато създавам поезия, имам достъп до удивителен свят, свят, който прониква във всички посоки и ме превръща в част от това, което винаги е съществувало. Свят, който определя същността ми, тъй, че аз и ти да се срещат отново от другите. И малко по-нататък. За мен поезията е безпрецедентен опит да предизвика удивление. Най-подобаващо за човека, може би, за човека, който се решава да съблюдава своя аз. А в завършика на говори Амрита Притъм става дума за опита и стремежа на Теофил да буди и разбужда боговете, задребнали в човешкият ни дух. В тълпата се натъкваме на признанието му, че той пише, защото истината, този неуловим палячо, се срешлее в измисленото. И защото има ли по-симпатичен начин да изкажеш всички трепети в духа си 15 минутни или доживотни? Ще се въздържа от съответните интерпретации, така какво бих могъл да добавя, след като и трите творби звучат като кредо. Те са една своеобразна философия изобщо на поезията, на чудото каквото е тя. Ако се направи антология с творби за смисъла на поезията, за потребността от нея, за това каквото е поетическото изкуство, цитираните стихотворения непременно трябва да се поместят в нея. Сигурно и друг някой ще преживява неговите чувства и мисли през друг някой престой в неспирната преходност, но изразил ги с поезия, той трябва да го направи различно, не така както Иван Теофилов. Защото в неспирната преходност нищо не бива да бъде както е било веднъж. Въпросът е новото да бъде пак образ на съдбовното, на порива към въжделеното, на пътуването към Итака, както е при Иван Теофилов, но да бъде друг образ. И въпросът е другия да може да признае на своя ред това, което е признал вече Иван Теофилов. Казано иначе, аз се борих с езика, виждах в дълбините му образи, за които можем да кажа, ето ме, ето другите, ето думите, ето моя пол, моето тегло, моето дело. Какво ли не бе причина за неговите озарения и въжделения? Стиховете на големите поети прелетяват като египетско писмо, светулка, онези пеещи чешми и прости жестове от древна човешка тишина, звучната божественост, с която Вселената ни осенява. А това, което е пропуснал да усети като стойност, все повече го поразява сега. Той ни го признава, а пък ние знаем, че така ще бъде за напред. Защото Теофилов е поетът, чийто живот бе и се остава за гордата наслада и за злорадството на времето. Струва ми се, че насладата и времето са самата тъкан от думите, с които се създава поезията му. Една поезия, която, прибягвайки до неговите собствени думи, бих нарекал и аз, вярност към духа и значение на нещата. Това е Иван за мен. Благодаря.